вълнуваха. Идеята беше обща, тя е чудесна и дава началото на един хубав старт. Този концерт да се превърне в традиция, да радваме всички зрители с нашия чудесен народен танц, който няма аналог в културата на нито един народ по света. Мили колеги, искам да ви поканя най-учтиво да станете членове на нашето сдружение на танцови дейци. Вие показахте, че го заслужавате. Дано и в бъдеще да присъстваме на такива чудесни срещи, на препълнен салон. Никога да не забравяме, че сме българи и че имаме национални традиции и достоинство, които малко народи имат по света. Да сте живи и здрави още веднъж! Още малко внимание, моля. Имаме специален гост от ХТМУ, декана на факултета за паралелна и следдипломна квалификация, доцент Коста Бошнаков. Моля за вашите аплодисменти. Скъпи выпускници на деканата за следдипломно паралелно и дистанционно обучение към Химико-технологичния и металургичен университет София. Поздравявам ви с първия самостоятелен концерт. Вие бяхте прекрасни. Благодаря. Нека аплодираме и прекрасните преподаватели, господин Емил Генов. Годишно в деканата се обучават около 400 студенти в 12 специализации, но най-емоционалната специализация е по български танци. Обученията в тази специализация е начин за популяризиране на една от най-красивите страни на българското народно творчество и запазването му през годините. С това, че концертът е благотворителен, вие показахте, че освен хореографското изкуство сте усвоили едни от най-важните ценности на християнството – милосърдие и любов към ближните. Гордея се за това. Пожелавам ви много успехи и ви каня с вашето изкуство и талант да вземете участие в тържествата по случай 60 години от създаване на Химико-технологичния и металургичен университет, които ще бъдат през 2013 година. Имаме си ангел ни и пазител. От високо гледа друг един учител. А сега глава да сведем и минута почит да му отдадем. Доцент Йордан Янакиев. Моля да стане. Завеща ни той хоро народно, да пребъде всичко родно.